рапър Тяг 57, ей. Респект за DJ Хемпс и за всички мои брати около мене, ей. Yeah. От улицата, брат, слушай са. Сипвам, свивам, паля и подам. После казвам чао и заминам. Не се предам, аз съм смокен бой. Питаш този бит, че отново мой. 30 и няколко години оцелям. Два пъти по толкова не се предам. Предсъбравам уличния стил до края. Аз съм момчето, което хъпен е лай. Задниците разгладете в този баунс. Хитовите фрази казвам ги и аз. Прави пас на всички вас, които сте тука. Ако не знаеш, викай ми бамбука. Наливай уиски, водка, афтершок. Срок за минута, две дигаш от скок. А после дръпка три, момчето дими. Смок е фри, бе шит не върви. Yeah. Е, за това стана въпрос. Все с чия рапър так. Агитирам Алекс Молмей.